В поглед на криминалитето имаме намалувание. Лани имаше 36, по-лани 55 в този излишния период. Гледа се от табелата дека сторителите са намалели. 2019 грешна е направена 40, 2018 са 54. Да, тук е грешка направена. Обично са лични делата, намалуване имаме във всеки поглед. В поглед на явно ред и мет, за разлика имаме заболевание, пощо поостриеме критериумите и приjavi подносиме по ИРМ по член 11, 12 за всеки нарушение, имаме и по 6 за карание, викание, кръшение, благостителствени чаши, такова и затова са изголемени. Другата табела в поглед на съвратява, също имаме на намалуване. С загинати лица нямаме, с повредени лица има 12, 2018 са 15, с по-мала материална щета са 12 или вкупно 24. Главно е дека имаме с загинати лица и с тежки телесни повреди, съвратяйки ли са тия. Полицейските властувания ги се применува нормално, имаме с голям брой на легитимирани лица, легитимиранието се върши постоянно, с цел спочиване на вършене на кривични дела, щом го легитимира, знае се всеки малко и контролите се вършат постоянно по закона за минерални суровини, закона за шуми и закона за води. Тук нямаме никакви проблеми. Дава поритъка на брегалните са колко е искано. На свика е донете, на нихлика е бегайте. За църпание на песока, знаете каква е ситуацията. Пожарите и вани са много опасичани. 7 са регистрирани, палиме 14. 4 лани 8 са на приватен имота, 3 лани 6 са на обществен имот. Превенцията се води нормално, полицията и гражданите заедно, полицията и учениците се движат за спорт. Заедно, како сте на кафете съседите, нови сгради, нови жители, бизнес без бедаща, мои полицаи се користени на безбеден интернет. Това е отдружени са едукативни предавания с учениците и да сме лекоти в гимназията, окажем на злоупотребите ще се вършат по интернет. Имате ли всички извещи, ако нещо има? Благодаря.